Аз поредих смок, какво стана с този смок? Бах ти дефектно. От Китай, бе. Пръсна ми хеда тоя, как така? Какво ще кампер, бе? Ехе, няма как. Дай да лефтим на това. Ей ти, ми ти монтажа така ти почваш и помисли, бе, от тука точно. Да. И за точно убие пак. Е, ти оставаш и тука, кажеш, ехе, лефтим. Е, с гето взимаме отивам в гората. Горски. Горски? А, викаш горски с въздушната пушка, а? Какво ги правя? Аз ги направих на съчма, бе. Влезна от лава май, не знам. А, не, от там, бе. Та, точно там, бе. Ау! То направо ми лагна, бе. Това направо разсепи, човек. Е, а, бе. Отварям джамата. Колко патрона са нужни? Пак ли е? Да, бе, видя. Е, аз викам, че ги отрепай. Дама, тегло, бе, човек, пред тепе, бе. Няма, той е... Аре, бе! Е, ти понемаш никакви патрони, бе. Ти нямаш един патрон, бе, човек. То ти дай бомбата. Да, през джама, видя ли го, бе? Да. Трябва ще мраеш, ама... Ей, това го записа. Оооо! Какво ги правиш, бе, брат? Те са много слаби, бе. Дай го в база. Ого! Его! Къде е, б***? Прави то от тука. Ехе! Ай, обезръжте, бързо! Ари, бе, брат, обезръжте, бе! Как да обезръжда, бе? Нали го отрепа, бе? А, така ли, бе? Аз лефта. И аз си мисля, че... Не, го въпрос! Аз си мисля, че... Ще се губим. Нема, обезръждане. Мале, ти не видя ли, бе, човек? Не, бе, мисля, че... Оцеля и обикала от някъде, бе. Накръгло попадър. Знаеш какво? Дай ми бомбата на мене, че аз я залагам много бързо. Ти викаш, знаеш кода на Изус? Да, ти докато знаеш листа, видиш в тетрадката какво. Да, бе, да. Аз поредих смок, какво стана с този смок? Бах ти дефектни. От Китай, бе. Това ме е чайна, бе. Армор взимаш ли, бе, талибан? Взимаме, афганистанец. А, засне ли го? Да. Аре, бе! Аре, молодца, бе! Няма молодца. Вземи пиштола! Пиштола! Аре, влизай му, влизай му, нямаш време! Чакай. Ей, но си просто човек, кой спиш това му влезе, нямаш време, бе! Тихо е! Оле, нямаш бе, за какво не го купи, бе, човек, 8 брънда са, бе!